Приятели, продължавам разговора с Атанас Чубанов от сайта Бивол за събитията около зимния курорт Банско. То не е Банско, да, Банско е всъщност. И винаги го забравям и го обърквам. Икономическата група. Икономическата група Юлен. Новината, която ми се искаше да обсъдим днес и заради това го потърсих Атанас за коментар, това е развитието около нещата. Първо, струва мисля, че трябва да благодарим на сайтове като Бивол, като Трансмедия и други, които писаха по темата, включително Икономедия и Медиапул, защото ми се струва, че успяха да вкарат темата за това, че всъщност Жирадери Май не е собственик на Юлен. И имаме две новини в тази връзка. Първата е извинението, което вчера излезе от половиността от, и от медиите, а най-вече от Министерството на Нено Димов, че той не бил собственик, как се казва, едноличен, ами бил собственик на фирмата. Затова го нямало вписано. Общо взето, според мен, се оплетоха в някаква степен в своите обяснения, в опитите да, да спиннат, нали, проблема. И втората интересна новина за мен беше адвоката на двете компании, на двете икономически групи Юлен и Витошевски, Петър Петров, мисля, че се казваше, който обясни, че Юлен вече не дължи пари на Нямаше вече. Юлен не дължи пари на Първа инвестиционна банка. Но торен факт е, че Юлен дължеше пари, 77 милиона. От вчера новината сякаше, че те не дължат вече пари. Предлагам ти да започнем от там. Дължи ли Юлен пари? Ако не дължи, какво се е случило? Защото на мен ми заприлича цялата тази работа, а и четох една ваша публикация по въпроса вчера вечерта, на врътка. Така, по въпроса за Юлен дали дължи пари. Изказването на адвокат Петър Петров беше, че не дължи пари на ПИП конкретно и на български банки. Това не изключва да дължи пари, примерно, на клона на ПИП в Кипър, което не е българска банка. Или на, или на клона в Македония, или на клона в Албания. Москва, примерно. Не, в Москва нямат клон. Нямат ли? Говорим за клонове, които за банкови институции, които са регистрирани в други юрисдикции, които, нали, са с основен собственик Първа инвестиционна банка, но не са нито ПИП, нито са български банки. Така че това изказване не е особено информативно от тази гледна точка. Сега конкретно 2013 година януари е сключен договор за заем между ПИП и Юлен за 77 000 лева. Това личи от документ, който е вписан в търговския регистър. 77 милиона, извинявай. Милиона, извинявам се, милиона, да, да. Да. Как можах такъв гаф да допусна. Лапсус, извинявам се. 77 милиона лева, които са гарантирани, обезпечени с дялове на Юлен в компанията BHR Logistic, която също е финансирана от Първа инвестиционна банка и е свързана с банката по много критерии. Значи, защо не е вписан директно залог върху активите на Юлен? Лифтове, паркинги, паркинг в Банско и така нататък, имоти. Това е първият въпрос. А е вписан като залог, нали, за обезпечение за този заем, друга фирма. Значи, прикрито е по този начин фактът, че Юлен има голям заем. Друго, което е важно, че този залог е вписан цели 6 месеца по-късно. На самия договор залог няма дата. Тоест банката е дала 77 милиона на една фирма без залог. И по-късно, половин без година... Обезпечение. Без обезпечение. Без обезпечение, да, пардон. Да, точно така, и половин година по-късно чак е вписано някакво обезпечение. Не знам защо не е вписано веднага. Така, какво се случва от там? Форс-мажор му викат сигурно. Причината за вписване... Да, форс-мажор. Както и да е, този договор за заем, нали, е факт, но какво се случва от там нататък, ние не знаем. Твърди се, че Юлен няма кредити към ПИП, но се вижда от историята на същата тази BH Logistic, че Юлен продава дяловеци там за 20 и няколко милиона лева на една фирма Max Sport,
която също е на Георгиос Георгио. И тази фирма Maxport взима, също е взела заем от Първа инвестиционна банка за 38 милиона лева. Платила е на Юлен дяловете в BH Logistic и по този начин Юлен разполага с едни 24 милиона лева, нали, които може би е върнал на банката. Нали? Това, не, това са хипотези. Но виждате, че тази, това също е врътка, защото банката практически нищо не печели. Тя дава, просто прехвърля заема на една друга фирма, Юлен изчиства заема, но заемите остават. Нали? Тоест, към друга фирма, която при... Която пак е, на, пак е свързана с банката, пак е, пак е на Георгиос Георгио. Тоест, и тази фирма, доколкото разбирам, притежава Юлен. Не, не, не. Тази фирма не притежава Юлен. Тя просто взима заем от банката, да, плаща на Юлен, Юлен връща пари на банката и всъщност салдото е пак на същата кота. Разбирам. Дайте да видим документи. Какво тайно толкова има, след като Юлен е изплатила дълга. Нали, защо, защо това нещо не, не стане явно? В крайна сметка това е голям концесионер на важенски курорт. Да, аз определям, между другото, извинай, ще прекъсвам, аз определям разговора за Юлен и Банско като разговор, който е свързан с едновременно с няколко неща. Стратегически обект за България, стратегическа, как да го кажем, тема за България, националната сигурност със сигурност, икономически важен казус е това нещо, тъй като касае един от основните дялове на дестинации за зимен туризъм в България. Тоест, от всяка гледна точка обществен интерес надделява над фирмения, над бизнес тайните, според мен. Да, разбира се. Освен това, все пак става въпрос и за, нали, за съмнение, че има нещо много по-голямо от Юлен и това е източване на Първа инвестиционна банка. Тук и след те питам... Всичките тези фирми на Георгиос Георгио, нали, дългове... Разговаряхме, извинявам се, разговаряхме онзи ден, че има над милиард засечени кредити към този беден кипарец. Искате... Това не е, Юлен е част от тази схема. Да, разбирам. Точно затова исках те питам за нещо, което ти каза с половин изречение в началото, че може да не е дължимата сума към Юлен, към Първа инвестиционна България, към ПИП България, но може да е към някой клон на ПИП в Кипър, да речем. Има ли данни, Биво, ти, като редактор, като журналист разследващ, имаш ли данни, можеш ли да кажеш дали не става дума именно за прехвърляне на този, на това задължение, на тази тежест към някой от клоновете на ПИП? Първо, и второ, има ли, няма без значение, има ли връзка, зависимост между, ще говоря в прав текст, здравето на ПИП в България и пари, които са в разни клонове, източени или прехвърни към разни клонове на ПИП в други държави. Разбрах ми въпроса и дали е логичен, дали е коректен. Да, разбрах ти въпроса. Имаме данни за прехвърляния, големи прехвърляния към офшорни фирми преди години. В момента не знаем какво става с тези кредити, но такива данни има. Те бяха изследвани от прокуратурата, потвърдени от прокуратурата и тя заключи, че няма ощета за ПИП. Тоест парите ги няма, но няма и щета. Mm-hmm. Тоест това беше едно смачкване на, на нашия сигнал, подкрепен с доказателства. И става въпрос за десетки милиони, които са заминали по офшорни сметки. И тези фирми, които седят нали, за тези сметки, са пак на този Георгиос Георгио. Ние подозираме, че просто банката се източва от нейните собственици. Защото Георгиос Георгио, естествено, е номинал. Или от Джирардели, сега вече не знаем кой е. Не. Да. Но да... Не, може и да е Анастасия. Вие извадихте и данни за Анастасия. Да, Макламузи, Евдокия, Макламузи, Августа. Това са номинали, нали, както ги нарича и самия адвокат на, на Юлен, т.е. подставени, сламени хора, зад които стоят реалните икономически правоимащи. Така е правилно да се наричат. Да. И става по-за физически лица, да, които може да са в края на една дълга верига от собственост. Фирма А
владее фирма Б, фирма Б владее фирма С, фирма Д и така нататък, но ние се интересуваме кой владее фирма А, нали? И кой контролира крайната по веригата. Тоест, да. Дали Жирадели присъства с името си директно като собственик на Юлен или на през пет фирми на, нали, десетата е негова, това няма никакво значение в случая. Важното е дали той има документи, дали е представил документи, нали, на министрите, да. Че е икономически правоимащ и от кога са тези документи, от кога са датирани, защото вече установихме, че 2016 година той не е бил икономически правоимащ. Бил е този Георгио, след което Августа Пападопол. И тук искам да те попитам нещо, да тръгнем в другата посока вече, втората част на втория въпрос, по-скоро мой. Мисля, че самия Петров така обясни с много спокоен тон, ако правилно си спомням новините по Нова, примерно, че едва ли не нямало задължения, така била практиката, тези, нали, компании, които са регистрирани в офшорни дестинации, не винаги вписвали, не е задължително да е той. Но аз мисля, че има поне две задължения, които проистичат. Първото безспорно е да се легитимира като собственик Жирадели. И второто е, струва ми се, че трябва да бъдат сезирани, и това и с теб го говорихме малко предварителния разговор, ще му кажа така, да бъде той да се да обяви сделката в примерно Комисията за защита на конкуренцията. Нещо по този въпрос да кажеш. Точно така. Това беше написано от журналистите в Капитал, че при надвишаване на определена сума, мисля, че беше 25 милиона лева на оборот на дружеството, при промяна на собствеността трябва да се уведоми Комисията за защита на конкуренцията, която да се произнесе дали няма монополно положение и така нататък. В случая в Банско е 100% монополно положение, нали? Това няма никакъв спор. Но по закон трябва да се уведоми комисията. Това не е направено. Второ, вчера преглеждах закона Пеевски за офшорките. Да. Не помниш, че 2013 година Пеевски и Цонев внесоха закон за изсветляване на собствеността. Да. Кратно, нали, се шумеше, че бил за медиите, но там пише, че също за концесионери, за съдружници на държавата и на общини. Нали, ако делът е повече от 33% на държавата или на общините и има съдружник офшорна фирма, тя трябва да... Тя първо не може да бъде съдружник. Второ, ако имаме такива офшорни компании, които попадат под членовете на закона Пеевски, те трябва да декларират крайни икономически правоимащи. Тоест, да впишат в търговския регистър кой е крайният им собственик. Включително, ако нали, част от собствеността е на офшорна компания. Т.е. в случая на Юлен е така. Юлен не е 100% собственост на Tax Services, а 70%. В съдружие с общината. Община Банско, която има по-малко от 33%. Иначе нямаше да може просто да бъде съдружник тази фирма. Но остава задължението да се обяви. Нали, правилно те разбрах? Да, че има такова задължение да се обяви. Освен това, не може да бъде концесионер. Значи, а при забарено положение концесията от преди години, предполагам, че законът не действа ретроактивно. Но ако сега се обяви, развали се тази концесия и се обяви нова концесия, да. Офшорната фирма, Tax Tax Services, не е Tax, като да, почту, TAK Services, да. TAK Services, тя по този закон излиза, че Юлен няма да може да кандидатства за концесия. Защото е с офшорна собственост. И може би това е причината, нали, да се... Не изключвам това да е причината, да се обяви Жирадели, нали, да се извърши някаква трансформация, така че да не бъде офшорна фирма, ами да бъде Жирадели, който ще кандидатства за следващата концесия, ако се стигне до обявяване на такава. Тоест, ако правилно мога да обобща, ако правилно разбирам, ще се опитам да обобща. Първо, няма новина в новината на Нова, че Жирадели не е крайният вписан собственик, тъй като това вчера не е ми онзи ден и Бивол писа, и Трансмедия писа, а и други сайтове цитирах вече. Ти цитира Капитал, аз споменах медиа.
направо се смях, нали, защото Нова телевизия и BTV също и те направили разследване, което стигнало до безплатната версия на кипърския търговски регистър, а то оттам нататък започват интересните неща. Т.е. трябва да платят едни пари, за да вземат документите за това кой е собственик на собственика и така нататък. И те тук ще направя една реклама, между другото, понеже с теб се познаваме, обсъждали сме и на живо включително, ако греша ме поправи, но този абонамент, който вие го наричате Данък Бивол, на практика ви помага на вас като издателство, като сайт за разследваща журналистика, именно да правите това, да ровите по-дълбоко в платени версии това, което българските многомилионни медии не правят. Нали така? Ами да, за това отива една немалка част от даренията, от данъка, както ние го наричаме, защото има ефтини регистри, като кипърския той е ефтин. Има други регистри, които са много скъпи. Примерно да проверите една собственост в Франция или в Италия, отиват стотици, даже 1000 евро, като нищо може да, нали, да се платят за на официални държавни такси. Така че това си е разход за разследващите журналисти и на нас ни трябват средства за това, за тези разходи. Втората част от обобщението на разговора ни, ако разгледаме, примерно, обсега на закона Пеевски, за антиофшорния закон Пеевски, напълно възможно от него логично да проистичат някакви задължения, например, за Жирадели да се обяви пред комисията, първо на общината ни да бъде листнат крайния собственик, бенефициент или какъвто и да го наричаме, ако той е в случая Жирадели, ако не, който е наистина той, дали това ще е гръцката жена, дали ще е кипърец Георгиос и така нататък. Това първо. И второ, ако правилно разбирам от разговора ни до тук, въпросът сериозния стои за това, защо Жирадели не се е обявил по думите на журналисти от Капитал, като в Комисията за защита на конкуренцията. Третия ми въпрос. Има ли яснота вече някаква, дали той, ето Ангелкова днес каза, нали, примерно, вчера мисля, че беше вечерта, аз не съм знаела, че той преговаря за купуване на еди какво си там, нали, на Юлен. През това време той ме е съветвал, ама всъщност не съм оплащала, но той е изготвил едни стратегии, бил е посланник на България, нали, за туризма и така нататък. Има ли някакво движение по въпроса бил ли, не е ли бил той съветник и хипотезата за конфликт на интереси? Ние специално не сме проучвали този казус. Видях, че има десетки публикации и на сайта на Министерството на туризма, и в други сайтове виждам, нали, че пристигна в Кърджали Жирадели, съветника на... Там го посрещат с червен килим. Предполагам, че той си плаща от джоба, за да ходи, нали, в Кърджали и в други общини, като посланик на българския спорт. Нали, след като Министерството не му е плащало, а ако му е плащало, това не, ще се разбере. Ти повдигаш много резонен въпрос. Той може да не е получавал заплата, но Министерството, промотирайки го като свой съветник, най-вероятно имало някакви разходи, именно свързани с кьорсофри, лустро и така нататък. Да, трябва да се направят запитвания по реда на СДОИ към Министерството на туризма и до година, по някое време, да получим отговор. Към края на следващата година, вероятно, ще бъде отговора. Ами добре, аз... Да. 14 дни, ако ги смятаме от днеска, мисля, че... Не, аз ги смятам обикновено с времето за съдебни дела, защото те отказват да дадат такава информация и добавяш година или две, нали, докато трае делото. Добре, аз мисля, че общо взето обсъдихме актуалните неща, нямаме много новини, но така или иначе изяснихме факта, че необяснимо е защо общината е в съдружие с фирма, която очевидно офшорна с неясен собственик, въпреки че закона Пеевски предполага като че ли ревизия на това нещо или поне преоценка на съучастието в подобни субекти юридически. Стана ясно за това, че всъщност новина няма и това, което вие сте изнесли като информация Бивол и Трансмедия, то си е актуално към днешна дата. Тоест, наистина Жирадели най-вероятно не е крайния собственик или поне не е обявения собственик според всички изисквания на закона. И най-вече говорихме за това каква е схемата, при която евентуално този дълг от 87 милиона да е бил всъщност трансформиран в дълг на друга фирма към ПИП, с което да е изчистено, образно казано, името на Юлен от тези задължения. Да. Ако позволиш само да уточня, че възможно е да има сделка след януари, след юни
2018 година. Сделка с собствеността. Да, и да. Жирадели да е показал документи, че вече, нали, той е купил, той е придобил контрола върху ТАК сервисис. Ами, покажете ги тези документи, толкова ли са тайни. Да, да, да. Нали, защо трябва да вярваме на един министър, който доказано е лъгал в миналото? Не, но Димов излъга за един обяд в ЮНЕСКО, ако си спомняте, да. И после го доказва в документи, че нямало било обяд. Ми как на ден нямало? Има фактури, има документи. Така че един министър, който лъже, сега да му вярваме, нали, на думи, нали, че видял еди какво си, извинете, обаче това е несериозно. Не, да ги видим тези документи. Освен това, аз повдигам въпроса винаги, защо трябва да носи човек папка, като могат такива документи да бъдат изискани по официален път. Да се впишат. Да бъдат изискани и да бъдат вписани по официален път. Ами добре, благодаря ти. Мисля, че беше важен този разговор, тъй като това е новина в развитие и ми се струва, че именно факта, че в интернет пространството, извън мейнстрим медиите, се обсъждат такива неща, според мен провокира пък и някаква активност, макар и нежелана като обем, но поне желана като качество и като съдържание от страна на въпросните мейнстрим медии. Много ти благодаря за този разговор. Оставаме връзка до следващото развитие на нещата. Чао за сега! Чао!